Продължавам с Атана бивш министр на правосъдието. Разговорът продължава хронологично след това, което чухте от Иван Христанов и тъй като в тази история на КПП Андрео, където, както той каза, миналото се завърна, блиндираните врати, таки, ами, изобщо целият андърграунд, е замесени и съда. Изобщо вашия коментар за това, защото не е само на капитан Андрео. Виждате какво става с паркингите на Дунав мост, край Видин и край Русе. Съда е замесен, говорим тук за Върховния административен съд, по една проста причина. Това, че от години говорим, няма независимо кадруване в особено високите етажи на съдебната система. Това, че Висшия съдебен съвет е компрометиран. Какво можем да очакваме от компрометиран съвет да произведе институции с доверие, нов председател на Върховен административен съд или нов главен прокурор, който да се ползва с доверие, да отговаря на изискването за високи професионални и нравствени качества. Очевидно това няма как да се случи. Това, че Върховният административен съд само за последните няколко години увеличи штатното си разписание с 30 съдии, представете си, от 100 членен орган, само последните няколко години 30 нови назначения. Представете си, че Върховният административен съд, който, през който минават всички актове на държавата, особено на централните органи, е по-голям вече от Върховния касационен съд, през който минават всички останали дела в държавата. Има едно голямо несъответствие. Това означава, че във вас се кадрува политически до голяма степен мотивирано, кадрува се в резултат на някакви зависимости, които минават през трансмисията ВИШ а, Съдебен съвет. И това е големия проблем, за който говорим. Нещата са много конкретни. Те опират до съставите, които се назначават, опират до това какви хора се рекрутират на най-високите етажи на Съдебната власт. А, Добре, и това е как е, проблем. как е възможно, защото става въпрос за Шенген, Става въпрос за доверието на България. Ние се връщаме. България се връща две години назад. Чувате някаква преводачка, която била разработвана заради връзки с турските служби. Чувате отново за блиндирани врати, за камиони, които минават без, без проверка. Окей, нека да назначат още 300, не 30 съди във Върховния административен съд, ако обаче могат да спрат това. Нали, нали, разбирате? Вие гледате все пак и като бивш административен ръководител на правосъдното министерство, но въпросът е кои са тези хора? Как става това? Вие едва ли сте запознат в детайли с капитан Андрея но... В детайли разбира се не съм. А, благодарение на а, отговорната а, работа на господин Христанов всички научихме за част от а, тези схеми. А, но което а, е изключително важно. Върховният административен съд а, като функция на кадруването по високите етажи на съдебната система от а, Висшия съдебен съвет е еманацията на това, за което говоря от години. Завладени институции, завладяна държава, обслужване на непублични интереси. Особено там, където има значим обществен интерес. Там, където се преразпределят определени блага. А, било концесии, било обществени поръчки. Било а, границата. Било границата. Било парки. За да това става дума. Сега аз, разбира се, не мога да хвърлям недро обвинения към конкретните състави или съди, но а, виждаме една системност че винаги се защитава интереса на определените фирми, за които говореше господин Христанов и много по-рядко се защитава държавния интерес. Обаче е много интересно, че пак да кажа, че е изключително интересна тази статия в Медиапул и я препоръчвам на, на зрителите по повод наистина страхотния скандал в капитан Андреево, че всъщност може би съдиите да са отсъдили правилно. Защото държавни органи, дали агенцията, дали областната управа, дали кметството са проспали срокове, не са направили възраженията в добра юридическа форма. Тоест, октоподът пипа на няколко места. Вижте, можеш да водиш едно дело така, че да го спечелиш и така, че да го загубиш. Обикновено ролята на държавните органи, които са завладени по някакъв начин от частни корпоративни интереси, водят делата така, че да ги загубят. Дали са проспали срок, дали не са събрали правилно доказателства, дали са назначили СРС противозаконно, дали това, което са установили като дани, после може да бъде ползвано в съда. Кой тогава трябва да го установи това, господин Славов? Защото те отиват във Върховния административен съд, той отсъжда спрямо това, което му е дадено. Кой може тогава, медиите или, или вие, политиците, кой може да кажем, ето, областният управител, както каза Христанов, който е човек или прокси на, на, на Пеевски, е направил така, че това дело да бъде загубено. Кой а, да го провери? Е и... Областният управител е по-лесно, защото той се назначава от Министерския съвет, т.е. последната отговорност е на Централната изпълнителна власт. Ако говорим вече за министри, за премиери, а, ако говорим за а, други органи, които нямат а, началник образно казано, тогава вече е по-трудно. Но тогава, когато имаме едно съдебно решение, макар буквално да е следва на а, законовата рамка, да е приложен правилно закона, но на база на порочни доказателства на пропуснати срокове, тогава действително граждански и политически контрол. Това е решение. Какво може да направи граждански и политически контрол срещу това, което казах в началото на емисията? Виждате, че МВР и прокуратурата с данни от Боец, от Елфите и от, и от други разследващи сайтове, като Бърт, се занимава с покровителство на купуването на гласове от страна на Певски. Аз поне ако греша, ще се поправя. Не си спомням да е арестуван някой, който търгува с гласове за Пеевски. Да, очевидно се пропускат хората, които а, търгуват за Пеевски и новото начало. А, нещо повече по двата сигнала днес от Да, България, от ръководството подадахме и втори сигнал с данните изнесени от българските ЕОфи. И по двата сигнала нямаме информация да са предприяти реални разследващи действия. А, дори бяхме изправени пред парадокс. А, по първия сигнал ме е да ни изпрати на хартия документи, които получихме след срока, който те са ни дали да дадем допълнителни данни и обяснения, което беше цинично от страна на МВР, ясно е едно. Очевидно, част от хората са покровителствени, а други по-късно се удрят в кавички. Ние сме против всички купувачни гласове. Няма значение откъде идват те. Но тази селективност, това е големия проблем. Това означава, че ние не можем да разчитаме на вътрешно министерство да, бази, да пази обществения ред, да пази сигурността на изборния процес, поради което ние подадахме сигналите и до ДАНС, защото и ДАНС трябва да се активират. Подадахме ги и до изпълняващия функциите главен прокурор който обаче сега е заед със своята кампания за главен прокурор и много-много не обръща внимание на предизборните а, битки. Вие очаквате так, такава ситуация ли сбъдване на този можем да имаме и един такъв сценарий. Отговорите по вашите искания ще бъдат дадени след изборите на 27 октомври и то ще бъдат чисто формални. А, напълно не изключвам такива действия, имайки предвид и опит до сега как действат а, органите по наши сигнали. А, за съжаление, това, което каза и господин Христанов, ние се връщаме доста назад във времето, а, няколко години, поне 3-4 назад, когато Ключови институции на държавата обслужваха корпоративни, частни интереси на завладяната държава. Такава ситуация се намираме защо? Защото служебното правителство, което имаме в момента, е всъщност правителство на споделената безотговорност на Пеевски и Борисов. Формално те са с чисти ръце, те не управляват. Главчев управлява. Но Главчев назначава тези, които му посочи най-вече Пеевски, от време на време Борисов. В... И това го казвам дори тук за София област, от която аз съм а, кандидат, зам областен а, управител назначен, който е човек на Пеевски. Вие това като капан на ли видяхте, когато направихте тези промени в Конституцията? А, това е много важен въпрос и аз а, винаги отговарям последния начин. Съществува ли е до този момент, миналата година, модел на служебно правителство доказа своята порочност и неефективност. Доказа, че по ключови въпроси, като сигурността отбраната на страната, като енергийната сигурност на страната, припомням договор с Боташ, се допуснаха много сериозни негативни решения. Т.е. трябваше да има промяна. Ние предложихме друг модел. Предложихме модел, по който правителството в оставка да изпълнява функциите как на служебни, както в почти всички парламентарни държави. По тази логика тогава правителството а, на академик Денков трябваше да осъществява тези функции. А, за съжаление не се постигна съгласие подкрепа за този вариант, който предложихме. Единствения компромисен вариант беше така наречения гръцки модел с Изръчното посочване на няколко потенциални кандидати за премиер. Тоест, какво бихте искал, ако е възможно, да бъде върнат този европейския модел на да, правителство в оставка? Правителство в оставка, което да изпълнява функциите на служебно правителство, това беше препоръчено и от Венецианската комисия на съвета на Европа, тогава, когато оценяваха промените за конституционните промени в своето становище. Много интересно, че съдия Керелска от Висшия съдебен съвет каза, че едва ли би могла да бъде спряна процедурата за избор на Сарафов, когато вие споменахте, за главен прокурор или дори и за шеф на Върховния административен съд, но че единствената възможност е да бъде сезиран Конституционния съд, който да се произнесе дали един Висши съдебен съвет с със състав, който отдавна вече е извън не своите правомощия, но извън мандата си може да избере толкова важни позиции. Главен прокурор, шеф на вас. Това кога може да стане? Може ли да бъде сезиран? Конституционния съд. Конституционният съд ще бъде сезиран от нас още тази седмица, четвъртък, петък. Ние сега с колегите юристи готвим самото а, искане за тълкователно решение до Конституционния съд. А, и действително ние считаме, че Висшия съдебен съвет първо няма легитимност, няма обществено доверие да извършва такъв избор. А, даже два поредни избор. Второ място е в непълен състав. Една пета от неговия състав – го няма вече. Коя е тази една Това са представители и от съдийската квота, и от прокурорската квота. Изборни членове и това, че няма титулярен главен прокурор. След още няколко дни няма да има и титулярен председател на Върховния административен съд. Тоест не пълен състав. А, на следващо място орган, вие казахте, с изтекал мандат на членовете и то вече повече от две години. Тоест никакъв шанс този орган да а, излъчи легитимно ръководство на органите на съдебната власт. Колко бързо би се а, сезирал Конституционния съд по вашето искане? Колко бързо би казал и това ще спре ли процедурата? Според се нас, а, като се образува делото пред Конституционния съд, а, това трябва да има така наречения суспензивен ефект на блокиране на процедурата. Така поне Висше съдебен съвет беше спрял миналата година процедурата, като имаше сезиране на а, Конституционния да съд. 10, да, а, да а, така че да не допуснем един предварително обречен избор на най-висшите ръководители в а, съдебната власт. Какъв е шанса, ако Конституционния съд каже. Нека Народното събрание и всички други да бъдат така добри да изберат своята квота. При едно ново 51 нали, Народно Точно събрание, да. какъв е шансът да, да бъде попълнен Висшия съдебен съвет? С нов състав? А, това, което според мен задължително трябва да се случи още при конституирането на е, Народното събрание, да се обяви старта на процедурата за избор на член на Висше съдебен съвет, да се приемат съответните правила. За това не се изисква голямо мнозинство. Това е обикновено мнозинство. И паралелно с това самия Висш съдебен съвет да обяви началото на процедурата за избор на членове от професионалните квоти. Това може да направи във всеки един момент, вместо да тръгва да избира главен прокурор и председател на вас. Още повече, че те по закон са длъжни, като наближи края на техния мандат, да обявят такъв избор. Нещо, което а, не се. Като казвате за техния избор, си спомням за нази е, ужасяваща история, когато съдиите влизах в сградата на кой съд беше. На Върховния административен съд. съд. Бяха Трябваше влезли... да го слу... 20? 28 всъщност, накрая гласовете бяха 200. По електронен път. Да, това го разкрихме, докато бях министър. имаше искане за достъп до информация ние установихме с проверка по регистрите на влизане. Това какво означава, че самата система, дори да бъде, как да кажа, хардуера да бъде променен, софтуера е заразен вече? Големия въпрос е, искат да ли магистратите, искат ли свободата си и съдиите и прокурорите. И ако при съдиите все пак има някакъв рефлекс, ако не при всички, то при мнозинството, големият проблем е с прокурорите и следователите. Там това е пирамидална структура убива всяка инициатива в зародиш, всяко нали... самоорганизиране в зародиш. Нали видяхте една полицайка някъде от районно да. управление, която написала докладна срещу колегата си, който недоволства от Пеевски, веднага поискала да стане прокурорка ние видяхме снимките, дали, за интегритет няма какво да се говори. Накрая, последен въпрос, господин Славов, нали чухте това изявление като част от предизборната кампания на Борисов, че ако няма правителство с мандата на ГЕРБ, се отива на следващите избори, вероятно през пролетта. Това би било крайно безотговорно от страна на а, ГЕРБ. А, все пак, а, ние от Продължаване на промяната демократична България участваме на тези избори с формула за управление. Това е нашата заявка. А, премьер, който е авторитетна фигура, макар и не е партиец, не е вишпартиен функционер, а, състав на Министерски съвет, който може да осъществява реформи. Политиките изведени на първо място, ясна програма за реформи, търсена на широка подкрепа. А, ГЕРБ да се опитват да налагат партийни, а, строго партийни а, форми на, на премьер, на министри, ще, получи, ще получат подкрепа единствено от Певски и новото начало, как се случи последния път. Има ли такъв човек, който да каже: изгори за да светиш? Такъв министър-председател, който да стане заложник на, на този парламент? Такива фигури има. Ама а, те съгласни ли са? Това е следващия въпрос. Въпрос е, ще се приеме ли този модел, при който имаме авторитетна фигура, Безспорна до голяма степен, получаваща доверието на по-широк кръг а, формации. Един български Марио да... Драги или Мишел Барния и така нататък. Да, аз вярвам, че България имаме такива фигури. Един от е, една от големите критики към вас и, когато бяхте и министър на правосъдието, е, че не е бил готов закона за съдебната власт веднага след конституционните промени. Трябвало е буквално веднага да бъде внесен, за да, да не се губи темпо ритъма и. Законът за съдебната власт, смис, мисля, че това е едно от нашите постижения, беше готов до два месеца след приемането на конституционните а промени. А, не, това е а, срока, който беше даден от самата конституция, от промените в конституцията. Те каз, а, обявяваха до 6 месеца. Изготвяне на новия законопроект и приемане. Ние в съкратени срокове го изготвихме. А, имаше работни групи от лятото на 23- година до февруари месец 24-та година. Изцяло нов законопроект, отразяващ конституционните промени и много други промени. Ако можехте сега и промените в Конституцията и в Закона за съдебната власт да бъдат писани отново, бихте ли коригирали качеството? Защото също това е много е, така обвинение към вас. Овинения много има, но трябва да призная, че конституционните промени в частта за правосъдието, говоря, бяха консултирани на различни нива. И с академични а, авторитети, и с конституционни съди, минали и действащи. А, тук проблема не беше качеството. Проблема беше лобитата и влиянието, което срещнахме на различни нива, включително и в конституционния съд. Аз съм убеден, че ако правителството Денков беше продължило своя мандат, решението на конституционния съд ще бъде съвсем различно.